Здравейте, аз съм Сабрис Крайм, това е Фери Филипов и днес имаме малко предизвикателство да ядем канела, което бях ви го обещал още от това ще бъде първото предизвикателство. Обаче имаше в първи епизод малко такива глупости, както и да е. Ето е канелата. Да, точно така. Това е канела, това е Фери, Аз това съм Фери, това е Сабри. Отваряме канелата. Само вие как се отваря. Какъв е размерът? Тук е някой Човек. Колега. Малко изпитваме трудности с канелата. Браво. Така, слагай си лъжичката. Ето само подготвя водата, защото в YouTube гледам, че Си много... ебал майка после. много гадно. Дай лъжицата. Ето ти лъжицата моята. Стига ли? Не, да, поне лъжиците. Така, чай сега да напълня моята. Ето виж, че има, защото може да не вярвате. С колегата сме точни, не лъжим никога. Вижте, че има канела. Да. Ето, погледнете. Погледнете, така, Операторът тук малко виждате. насам. Виждате сега. Да, почваме. Значи, казаха ми, че аз как бях направил преди да задам моята страница. Лапаш и гълташ моментално. Три. Добре. Първо аз или ти? Ай, първи Камък, си. ноец, хартия. Ай. Камък, ноец, хартия, раз, два, три. Ти си първи. Чакай, 3 пъти сега. Камък, ноец, хартия, раз, два, три. Камък, ноец, Ай, няма хартия. смисъл, аз сега. Да. Готови ли сте? Гъташ? Гът. Гът. Абе, трябва да се видя как ми. Да, кашляй тук. Изплюса. Абе, що се махна, бе, човек? Той не се видял. Това много гадно е, човек. Целта е да... Ма не, това се провали, човек. Трябва да ядем сега пак от начало. Стига, това е много гадно. Бягай, Добре, дай. сега съм аз. Дойде! Вижте какво правим заради вас. Дай. Бат. Това беше от нас. Чакай. А, Така... Това беше много гадно. Довиждане. Това беше от нас. Аз съм пак канал Сабрис Крайм, ще мога само палец нагоре. само палец нагоре. Абонирайте се под мене и довиждане и до скоро!